Let's go there. Turn right. Ей, ей, къде се направим, бро? С обели патки ропме не замарме. И да газ. And we successfully arrived. Не, пазам. То! Значи, агрегатът ще си звъне там позади. Тук опремат от half a million dollars, това по-лъжни. Що беше, бе? Жаба някаква. Слушайте го, бе. Кой пръде смърде? Кой пуфа, Бог да чува. Махай се, бе. Опа. Не, да сликне. Ой, чекай, бе. Не, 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 днеска се направим кръл мен, така ми зле. Това е много проба. Е! Ниче, оставим това мага, както как чух да не сме, брат, тежък е. Добро бе, голата в сам, че го хвърваме. Ти изкилавиш, дете? Лели. Ето била свободен. То, ахи, ще ме сликш тук? А? После ме сликш? О, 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 я, да, но. Там поле... полехне. Може да се руши, бе? Да, малко. Чуме, бе, тука. Му кажем, брат, ова колонка, че му изеем ми дисковите и лодка. О, лука, след си ме. Това ви е ни плочи у пичко матер, ей! Ей! Канон. Само. Канон, само канон и GoPro, ниш друго. Да. Няма трошно батерията. На 2,5 на тоа. Това моята е, старата е.
Ало, а защо една... После не вика, нищо не снимаш. Тебе там три игла. Май за кака, що снимаш, убавяш. Ай, стая иглата. Стая иглата, то ми е на цървената плоча и пробай скреч да напиш на тебе. Але ти избега. За кога ке си ги местиш траки. Не. Може да ги ставам. Нава стай от нам. Е там. След като завърши, ме боли коленото. Сега правим вечер кантерка, някоя лайт, шорт гейм. Вечер? Ама кога вечер? Бъде, бъде, че го гледат после един месец. Това е лошо. Так сега. Вият си крачо е на лайф. Double glasses. Го взимаш, ева му го крадиш. Само тишината не види. Брички няма да носим вирус. Брички, няма да носим вирус. Брички. Не, еве, еве, еве. Не, бас, премиум брички. Премиум. Лозия садам, пари вода, дачево, дачево. Мо, пожеска си усигурата, е, ме, най-гавка, ай, доста е.